Аз всичко, за което става въпрос, е ключовата на Влада. Последен! Сбогом, любима! Към Баско иска да си кара колата, към Баско никога не разреша. Да, панция се ме разреша! Айде, следи, следи, следи. Изкарам ги навън. Бурканите ги направихме с лютени. След това да дойде реда на крушите. Там ги оправихме. Обаче дживрето. Какво стана за дживрето? Открихме, че Владо е роден за винопроизводител. Защото генерира много джибре. Никой ще бъде нашия гид в винозавод Вукадинов. Заповядайте. Някакви съседи са харесали дживрото, се казали дай малко и той е минал черпака и най-мо търпение и е пошнал на прелива и ето това, ето тук е подлея звезда. Звезда от свода синка, в която винаги ще бъда взрян, бъди една светкавица голяма, която... Работа. Смирак.